Добро утро в 9, добро утро с БНТ 2. Изпихте ли сутрешното си кафе? Представете си, има хора, които живеят без тази чаша свежест сутрин. И живеят. Освен това, твърдят, че го правят много по-здравословно от нас. Това са суровоядците. Що е то суровоядство? Какво ядат тези хора? Отговорите на тези въпроси ще търсим тази сутрин. Добро утро с БНТ 2. 02-814-21-11. Това е пряката телефонна линия, на която вие, зрителите, естествено, имате право да взимате пряко участие в предаването, да задавате всякакви въпроси към нашите гости и, естествено, ние имаме питане към вас, а то е лечебно ли е гладуването и как се прилага. Питаме ви това, защото в предаването ще засегнем и тази тема. Иначе, първият събеседник в Добро утро с БНТ 2 е суровоядец. Той живее различно. Живее здравословно и казва, че нищо не му липсва. Не се лишава нито от сладко, нито от солено. А за тази сутрин ни обеща, че ще правим здравословни и полезни бомбонки. Виждате, имаме подготовка за това. Тези страхотни бомбонки ще ги гарнираме с бадемово мляко, в което всъщност няма мляко. Възможно ли е това? Възможно е и още как. Това ще се случи във времето до 9:30. А веднага след това, ако сте констатирали, че работния ден и работната седмица не ви стигат, имаме порция полезни съвети и за тази грижа. Как да планираме задачите си от 8 до 17 и от понеделник до петък, така че времето да ни стигне за всичко и възможно ли е да не принасяме ядовете от службата в дома. Възможно и още как. Гледайте ни. Но започваме с суровоядството и Калоян Гичев. Добро утро ще кажа на Калоян Гичев. Заповядайте. Първия ми въпрос е, здравейте. Първия ми въпрос е, пихте ли сутрешно кафе? Не, но правих упражнения. А, така. Това ли замества сутрешното кафе за суровоядците? Упражнения сутрин? Това е едно от нещата, което може. Може да се пие сок, може да се пие чай, гореща вода. Горещата вода върши същата работа като кафето, така ли? Същата, не точно, по-скоро същата ще свърши зеления чай или черния чай, но горещата вода, тя раздвижва кръста, освежава човек, прочиства го. Uh-huh. Кои упражнения са заместителите на кафето? Има упражнения с кофеин? Те не са с кофеин, но всъщност носят на човек онази радост, която тези, които пият кафе, усещат и онази бодрост, защото човек като се раздвижи, така винаги му става едно приятно. Вие пили ли сте някога кафе? Веднъж. Веднъж? Да. Кога беше това? Преди колко време? Беше преди 10-15 години на Жеравна, преди мой приятел, почерпи ме, опитах го. Чудих се толкова какво му харесват и повече не съм. Приключи. Не паднахте в плен на тази чаша свежест, без която по-голямата част от човечеството не може. Да, но се радвам да пия чайове. И други неща. Да. Що е то суровоядство? Да започнем от там. Суровоядството е когато човек използва за храна повече сурови продукти. Като има различни тълкования за това, дали ще е 100%, дали ще е 90%, дали ще е 80%, дори мисля, че и за 70%. Ако храната е сурова, т.е. не термично обработена, човек се смята за суровоядец. Ядете сурова храна. Да. Това означава, че една голяма част от храните, които ядат по-голямата част от хората, са аут от вашето меню. Да. Защо суровоядство? В природата нито едно животно не си готви храната. Но ние нали не сме животни, ние сме малко по-висша форма на... Ние не сме животни, но разликата между човека и животното е по-скоро в интелекта и в духа, който хората носят. Но бивайки все пак различни, ние сме част от природата. И ако принципите на природата са ние да получаваме повече живот чрез храната, и когато тя е сурова, това се случва. Тоест, когато една, примерно, ябълка не е сварена, а в нея има повече ензими, витамини, прана и много невидими неща, за които все още науката още не е достигнала. Тя все още се развива, но и според съвременната наука суровоядството е едно чудесно приложение на науката за хранене. Твърдите, че е по-полезно, по-здравословно да си живее така? Най-вероятно. Да не варим ябълките? Ябълката не е чак най-удачният пример. Не е най-удачният, но има редица примери. Примерно, ето сега аз съм на житен режим.
това е според учителя Бенса Дуно, както го знае Петър Дънов. Житният режим е 10 дни човек яде сурово накиснато жито. То умеква, когато се накисне. И така той получава от житото всичките чудеса, които са вложени в него, защото след като се смели едно брашно, то започва веднага да гранясва. И в тогава му слагат разни химикали, складови химикали, така че да издържа. Когато се изпече хляба, пък губи още повече. Така че човек, когато консумира един хляб, той вече така се храни с една храна, която е изгубила част от очарованието си, което слънцето, природата са внесли в нея. И затова човек, когато се храни с сурова храна, се опитва да се докосне до онези неща, които природата е вложила вътре. Защото едно жито, ние сме сяли лимец, то събира всяка сутрин зората, събира звездите вече. То има съвсем друг живот. И всъщност ние искаме да се докоснем до този живот. Много поетично, ама сигурно ще ми кажете, че и хляб не ядете. Да, но това е вече лична така особеност. Но жито... Имате си обаче заместители. Добре, преди да навлезем по-дълбоко в темата, искам да погледнем за малко в така мнението на благоевградчани. Знаят ли хората в областен Благоевград, що е то суровоядство? Проверим и Глена Медарова. Съществува една група от хора, за които приемат на сурова храна, базираща се предимно на пресни плодове и зеленчуци, ядки, семена и мед не е само прищявка, а необходимост и начин на живот. Тези хора са наясно с факта, че наднорменото тегло генерира редици заболявания, особено пък за организъм, поставен в условия на стрес и постоянно напрежение. Неясно ли обаче обикновеният човек какво представлява суровоядството и дали го практикува? Знаете ли какво е суровоядство? Не. Суровоядство, да. Това е суровите зеленчуци. Да, напоследък... И плодовете, да. Да не се готвят, а сурови. Защо е по-добре да не се готвят, да се ядат сурови? Термичната обработка унищожава витамините, минералите. Затова всеки го знае. От едно време казваха, че е полезно. Но сега напоследък чувам, че казват, че не е полезно. Самата храна не се разгражда в организма добре. Това е до организъм, предполагам. Така си мисля, че зависи от стомах, от много работи. На някои пречат суровите, на други не. Така като се замислиш, е правилно да се ядеш така, нали, както сме свикнали да ядем. Но казаха, че трудно се разгражда, по-трудно се разгражда суровата храна. И аз... Но ние както сме си свикнали, така си ядем. Хората, които предпочитат суровата храна, се наричат още на туристи. Те се придържат към режим на хранене с изключително сурова растителна храна. Те не консумират продукти, които са били подложени на термична обработка или замразяване, защото именно тези процеси унищожават всички ценни за организма витамини и минерали, съдържащи се в храната. Допустимо е само сушене и то по абсолютно естествен начин. Важно е да отбележим, че термичните процеси унищожават и някои вредни за организма вещества. А ако се приеме крайният вариант на суровоядството, човек би се лишил и от някои доказано полезни храни. Много от хората, които предпочитат картофките печени, а зеленчуците сварени, си задават въпроса защо суровоядство. Някои вярват, че чрез този вид хранене живеят здравословен начин на живот, ваят фигура без строги диети и подсилват имунната си система. Дали е така, може да поспорим. Някои суровоядци са убедени в лечебното действие на суровите продукти. Специалисти са на мнение, че трябва да се приема от всичко, но в по-малки количества. Трети пък се осланят на тезата, че всичко е до организъм. Изненада ли ви това, което лови нашата камера като мнение на хората, като познаване на темата суровоядство и същността на това нещо? По-скоро не съм изненадан. Има хора, които знаят, които са чували малко и които... Тези, които знаят, обаче мненията са доста объркани. За това, що е то суровоядство. Така е в съвременния свят. Толкова много информация и човек се обърква понякога кое как е точно. Какво ядат суровоядците? Ясно е всичко това, което може да се консумира в необработен вид. Струва ми се обаче, че от тук изключваме една част от зеленчуците, например. Така е. Суровоядците ядат основно храна, която
нали, те може да не са 100%, но примерно 90% ядат сурова храна. И това изключва, освен някои крайни случаи, изключва част от продуктите и видяхме картофите. Да, чудна работа. Да, примерно за картофите цялото човечество е живяло съвсем щастливо до 15 век, преди даже по-късно започват да се ядат картофите. Когато са яли тези нещица отгоре, които излизат на картофите. А не, не, тогава картофите са били само в Америка. А Америка, не бивайки открита, в Европа е имало цивилизации след цивилизации. Тайна било, що е това, картоф. Без картофи, да. Рудолф Штайнер, той твърди, че материализма в света навлиза с картофите и казва, здравия селски немски народ едно време беше, ядеше основно зърнени храни, но последните години започва да яде картофи и оттам навлиза вече едни други неща в цялото общество. Добре, да приемем, че ще изключим картофите. В крайна сметка няма да умре човек заради това, че няма да яде картофи. Да, освен това винаги може да яде по-малко. Суровинството не е изведнъж да спре човек това, което обича, а да почне да яде повече неща, които носят живот, повече вещества, повече витамини. Тоест, на всяко едно хранене човек винаги може да яде и по нещо сурово. Защото като яде, примерно, картофи, ако изяде една салата, в нея има ензими. И тези ензими, но аз казвам ензими, защото науката до там е стигнала, но той има още безброй чудеса. Има какво да откриват още учените. Да. Добре, къде отива млякото, сиренето, месото, там където безспорно има неща, които са от изключителна важност за човешкия организъм? Да, вегетарианци има много. Аз първото нещо, което така спрях, е месото. Но има суровояци, които пият сурово козе мляко. Тоест, трябва да си гледат обаче козичка в такъв случай. Да живеят на село, нещо такова. Но има и много вегани, които не са суровояци, а ядат термично обработени, но са отказали от млечните продукти и изобщо от животинските. Добре, обаче имате във вашето меню бадемово мляко. Що е то? Да, бадемовото мляко, това е една древна напитка всъщност. В Индия е известна от много време. И сега тук може да приготвим... Не ни трябва нито крава, нито козичка, да, за да пием бадемово мляко. Това не е мляко с някакъв примес, бадемов. Така е, да. Това е всъщност сок от бадеми. Така ли? Да. Добре, какво ни е необходимо за бадемово мляко без мляко? Необходими са ни бадеми, вода, пчелен мед и канела. Добре. Ние ги имаме всички тези неща. Имаме ги всички, да. Започнахме предаването с оговорката, че сме направили предварителната заготовка. Бадемите, това са ни бадемите. Това ли бяха за бадемовото мляко, да, бадемите? Това ли бяха, питам, защото има разлика между бадеми за бадемово мляко и бадеми за нещо друго, например. И сега очаквам да ни кажете каква е разликата. Така е, да. Това са бадеми, които са накиснати за няколко часа, от 12 до 18 във вода. И те са се надули доста. И всъщност са като пресни бадеми. По същия начин се получава и с орехите, с лешниците. Човек, ако ги накисне във вода, те стават като пресни. И много лесно се белят. Сега да не кажете, че трябва да ги обелим всички, преди да си направим бадемовото. По принцип някои ги белят, но аз не ги беля, но може да видите колко лесно се белят всъщност. И в тях всъщност е започнал процеса. Нали казват, че примерно в кората на ябълката се съдържат много витамини, които по-голямата част от хората, които си белят ябълките, за да ги ядат, ги изхвърлят. Не е ли същото и с бадемите? Ами аз не ги беля за мляко. За всеки случай, да не вземем да изпусне нещо полезно от бадема. Някои ги белят. Млякото после може, който пък иска да го прецеди. Така че, защото те ще останат като малки парченца в момента. Добре. Обелките ще останат, да, като малки парченца. Но добре, аз не го претежам. Накисвайки ги и престояли в вода ги накисваме, нали? Да. Не в мляко. Да, в студена вода. Ние ги доближаваме с едно, едва ли не току-що сме ги набрали. Да, освен това, в тях се отключва, всъщност започват да покълват. Ето кълнчето как. Да. Е излязло. Аз го виждам, едва ли ще успее да се види на камерата, но вярвайте ни, има кълнче. Започвайки процеса на покълването, в тях се събужда живота. Защото от това семенце може да израсне едно дърво, което да даде много бадеми. Съвременната наука казва, че веществата, полезните в едно покълнало семенце, се увеличават до 10 пъти. Тоест някои витамини, някои антиоксиданти, други неща. Тоест покълването увеличава и стойността на самата ядка.
И в случая ние ще имаме бъделово мляко, което ще е много, много богато също и на вещества. Аз междувременно си позволих да го пробвам, без да съм в кадър, да не дъвча в кадър. И имат наистина различен вкус. И сега, каква е пропорцията бадемите с всичко останало, което ни е необходимо за бадемовото мляко? Пропорцията е бадеми спрямо вода 1:4. Uh-huh. И ето сега. И ни трябва блендер. Трябва ни блендер. Кана с нож, която има в повечето домакинства. Да, ето uh-huh. Това е електрическа кана с нож. И аз сега слагам част от бадемите. Да не кажем, че всички ги сложихме. Да. Така. Те са около една чаша. Uh-huh. И сега ще допълня с вода. Добре. Вода толкова, колкото и бадеми. 1:4, значи 4 пъти. А, 4 пъти. Обаче, аз всъщност началото ще сложа половината количество вода, за да се смелят по-добре и после ще доразредя. Uh-huh. Малко ще побръмчим, но то е съвсем кратко. Да. Добре. Сега ще сложа малко канела. Колко малко? Една лъжичка. Добре. Или айде две. Добре. Така, и сега ще сложа пчелен мед. Колко? 2-3 лъжици като... Смета, дали ще го направим като на млякото? Бяло ли ще стане? А, не заради всичко... канелата. А, заради... Но иначе би станало бяло, канела, да. Така. Мед колкото канела, така ли? Може би 3 лъжици ще сложа. Добре. Може и без... някои млека се правят без мед. Може да се ползва стевия за подсладител. Казват, че за суровояците нещото, което е основно в хранителното, в менюто, е меда. Как се доверявате обаче на меда? За това, че е истински. Да, защото по-бързо, не го изчакваме да се изтече чак толкова добре. Ами, хубаво човек да си намира възможно по-чиста храна. То това за всичко се отнася. И за ябълка, и за моркови, и за мед. Uh-huh. Това вече е въпрос на... Добре, похлупваме капачето, много ми е интересно какво ще стане. Така, и сега ще завъртим така за няколко секунди. Кратко ще бръмчим. Така, виждаме, че започва да става. Uh-huh. Ето, аз ще увелича скоростта. Оп! То ще придобие и цвета на млякото при всички положения. Особено ако го преседим, както казахте, че да се махнат обелките на бадема или пък ако ни се играе да ги обелим предварително. Така. Нали, сега? Човек колкото повече го разбърква, то става толкова по-финно. Сега няма да е толкова, за да... Малко да бърза, нали? Да, човек, който ще го направи вкъщи... Бомбоните. Чакат ни бомбоните, трябва да започваме и с тях. Слагаме още толкова количество вода, колкото сме сложили. Да. И продължаваме пак с бръм. Да, сега още малко, за да се смеси цялата uh-huh. течност. Това може ли да го наречем, че примерно може да замести сутрешното кафе? Например, за хората. И може ли да се използва като добавка, примерно, към кафето? Може да. Немалко хора пият кафе с мляко. Да, да. Има и доста хора, които пият кафе с соево мляко, с кокосово мляко. Това са веганите. Mm-hmm. Така. Ами може да кажем, че е готово. Mm-hmm. Но най-вероятно ето ги тези парченца, които са останали. Yeah. Ако се прецеди и се смели малко повече, ще стане още по-финно. Mm-hmm. И сега... Ако искате, може да... Имаме си чаша, но право ще сложим това на нас двамата. Операторите, после ще им дадем да опитат. Истинско мляко е, да? Сега ще го пробвам, за да мога... И ще се опитам така достатъчно поетично да опиша вкуса на бадемовото мляко. Приятна напитка, но няма нищо общо с млякото, струва ми се. Да. Но може да го ползваме като добавка към кафето. Да. То може и да му се слагат понякога плодове, примерно ако му се сложи банан или ягода. Може да... Различни напитки да се правят точно, по този начин. Точно. Нещо много подобно на шейк. Да. Се получава. Да. Как се става суровоядец?
има ли някаква дълбока причина, нещо, което да се е случило? Между другото, във втората част, когато с психолог ще мислим темата за това как да планираме задачите, ще имам същия въпрос и към нея, но първо към вас. Да. И как се става? Човек се повече ядейки по-жива храна, обръщайки внимание, то апетита идва с яденето. И започва първо всяко ядене да започва с нещо сурово. За да свиква човек, защото човек, когато е много гладен, и първото нещо, което ви даде му е много вкусно. И е хубаво така организма да се програмира, и не само организма, и психиката, че всъщност това, което носи нахранването, е нещо хубаво. Примерно, човек е много гладен и изяжда една ябълка. И така, с многото пътя, когато му се случи, той ще започне да харесва ябълката. Въпрос на опите, всъщност. Пробваш ли, може да изпаднеш в този плен, може и да се откажеш. Да, и все пак при децата, при тях суровоядството е много по-близко. Защото те много обичат суровите неща. Варените зеленчуци не ги привличат чак толкова. Както и други неща. Тоест, това са едни природни инстинкти, които човек, ако ги се буди, ще даде се... Кой не харесва, нали, може би някой не харесва плодове, салати, защото те са свежи, ароматни, носят една радост, дори човек като ги гледа и като ги яде. Добре, в основата е суровите храни. Какви храни за употреба в суров вид могат да се намерят на пазара в този сезон и с какво са полезни? В рамките на няколко минутки обобщаваме. Нека храната бъде вашето лекарство и лекарството вашата храна. Знаем ли как да прилагаме тази мисъл на Хипократ днес? Природата сама ни подсказва коя храна за коя част на тялото е полезна. И понеже говорим за суровоядство, ще се вгледаме в плодовете и зеленчуците, които могат да се намерят на пазара в този сезон на годината. Резанче морков видимо прилича на човешкото око. Учените доказват, че морковите подобряват циркулацията на кръвта и зрението. Други изследвания ни дават знанието, че доматите са пълни с ликопин и са чиста храна за сърцето и кръвта. Ако разрежем един домат, ще видим, че има 4 камери, както и сърцето. Хубаво е да се консумира направо откъснат от градината. Лукът чисти отпадъците във всички клетки на тялото. Сълзите, които предизвиква при разрязване, пък чистят епителното легло на очите. Чесънът помага да се отстранят опасните за тялото свободни радикали. Древните лечители са забелязвали, че определени храни охлаждат организма, а други го затоплят. Така, например, доматът се причислява към храните, които охлаждат. Затова през зимата е хубаво да се консумира с лук, който пък има загряващо действие. Целината има формата на кост и съдържа достатъчно количество натрий, което е необходимо за костната ни система. Маслините пък укрепват здравето и функционирането на яйчниците. Цитрусовите плодове наподобяват жлезите на женската гръд и може би именно за това стимулират тяхното здраве и движението на вътрешните и външните им лимфи. Орехът има формата на мозък с лява и дясна полусфера. Той помага за развитието на нервни пътища, необходими за правилното функциониране на мозъка. Ако познаваме лечебните свойства на храната и как да я съчетаваме, ще бъдем по-дълго време здрави. В репортажа видяхме, че всъщност всеки един от плодовете и зеленчуците те подсказват по форма и по структура за какво са най-полезни. Да. Имало и полезни бомбонки, така ми казахте поне. Искам да знам рецептата сега и да се опитаме да ги направим. И защо казвате, че това са полезни и здравословни бомбони? Защото съдържат сурови ядки, мед и канела. На вниманието на всички майки, защото знаем как децата налитат по сладкото и колко им е вкусно и как се опитваме всячески да ги откажем от сладките неща. Ето ги здравословните бомбонки. Трябват ни ябки, мед и канела. Да, всъщност какви пропорции и как? С деца сме правили кръжоци по правене на здравословни бомбони. Понякога е било по инициатива на родители и наистина на децата им е много приятно да ги правят и да ги ядат след това. Колко време отнема подготовката? Дайте направо да започваме всъщност какво ни трябва. Трябват ни ядки. И ядките, които в случая ще използваме, това е суров белен слънчоглед, който тук съм го смлял за удобство. Така. И ще сложа половината количество, за да стане по-бързо. Иначе около 200 грама
150-200 грама слънчоглед. Смлян. Суров белен слънчоглед го има навсякъде, където се продават ябки и всякакви да. Такива неща. Така? Следващото нещо са лешници. Това са пак сурови лешници. Тях няма нужда да ги белиме. Да. Надявам се. Няма нужда, те не са накиснати. И, ето, и тях сме ги смлели предварително. Да, те са около 50 грама, т.е. аз пак слагам половината. Значи 200 грама слънчоглед, 50 грама бадеми, лешници. Да. Така? Може и с бадеми да се направи, може и с орехи. Изобщо... Въпрос на фантазия да. И на пробване. Така, и това е кокос. Аз така. Ще сложа сравнително, той е около 30 грама, аз слагам 20. Добре. 200 грама на 50 на 20 до тук и канела. И канела, така на око, може би около една супена лъжица ще дойде. Добре. Канелата е хубаво да се сложи, защото... Искате да кажете, че от това ще направим тесто? Да, от това ще направим тесто, като добавим мед и сусамов тахан. Сусамов тахан? Да. Е, това вече е готово. Не можем да си го произведем сами или напротив. Това е готово, да. Добре. Сега слагам около 3 супени лъжици мед. Добре. През това време искам да ви попитам, по-скъпо ли е да е суровоядец човек, отколкото да яде нормални неща? Кюфтета, чипсове? Да, зависи. Всичко много зависи. Ако реши да е по-евтино, може да е по-евтино. Ако реши да е по-скъпо, няма никакъв проблем да е по-скъпо, защото биохраните... То да решим да ни е по-евтино, то е лесна работа. Кой не иска да му е по-евтино? Ами да, примерно, зеле и моркови, това е сравнително евтина салата. Обаче авокадо и рукола е сравнително по-скъпа, ако човек не си гледа руколата, но авокадото няма как в... Нашите ширини. Да. Така че, въпрос на... Преди като ходех на йога, Венцислав Стимов ни казваше, който няма пари за бадеми, да си покълва слънчоглед. Защото в покълналия слънчоглед толкова се увеличават нещата, че всъщност той е подобен на бадемите. Така, слагам и сусамовия тахан. Като сусамовия тахан е хубаво да е суров. Защото има и печени. А той се продава суров. Ами има и печени, има и сурови. Възможно ли е да си суровоядец в градски условия? Защото до тук в разговора се казвате, че по-добре всичко от това, което се консумира, да сме си го произвели ние. Да, обаче как да си произвеждаме градска среда? Съвсем възможно е. Да, аз не виждам някакви особени проблеми човек да е суровоядец в градски условия. Питам ви, защото казват, че за суровоядците не е философията да изядеш един домат суров или една краставица, ами да изядеш набързо след като си е откъснал от растението. Да, това е в идеалния вариант, но... Но не е нужно да се напрягаме чак пък. Не е нужно. Близки до идеала. Да, в каквито условия сме поставени, ще направим най-доброто, което можем. Сега го объркваме всичкото това нещо, докато се получи някаква хомогенна смес, предполагам. Да, сега го разбъркваме. Може да се наложи сега да запретна ръкави, защото в крайния вариант се оформят с ръце. Още малко ще го... То се стана като... как се казваш? Какаово някакво тесто. Може и като такова и замириса много хубаво на канела. Наистина може да се слага и какао, ако човек реши. Не го отричате и какаото? Не, има сурово какао, което е чудесно. Освен това има и какаови зърна, които се продават. Те също могат да се смилат и да се ползват за различни неща. Скоро открих една много хубава комбинация. Форма с кокос, парче кокос. Т.е. човек като си купи един кокос форек, като го щупи и отреже едно парче и вземе една форма и ги смеси двете и ги изяде, става нещо, нали, и ги подъвчи малко по-дълго време, става нещо много-много вкусно. А ще ви трябвам ли за помощ да запретим ръкави за бомбоните? Няма да имате такава необходимост. Може би, ако трябва да се направят по-бързо топчетата. Така. Така ще пробвам дали е готово. Ръкавите нагоре, да. Съответно. И сега започвам да... Може да се окаже, че трябва още малко мед, но... Ами то всяка добра домакиня знае, че не винаги пропорциите се нацелват точно толкова, колкото са необходими и понякога се налага да добавим нещичко. Да, кога да. Захар, кога мляко, в случай е изключено за млякото. Така. Топче. Го.
топчето. Лесно ли се случват топчетата? Да, и сега го слагаме тук. О, канелата. Канелата. И... Да. И сега ще завъртим към онази камера, за да се види как точно се случва въртенето. Още малко ще я наклоним. Към камерата не чак толкова добре се вижда, но да, топчето е там. Ето го. Ау, канелено топче стана. Така. И първия бомбон. И ги подреждаме е готов. В чини. Да. Сега ще направя втори, много лесно. Който ще овалям в кокос. Ами да, то суровоядството сте спестява доста време. От... Ето сега втория. Тази смес би могла да се ползва за много неща. Това направо като детска игра, като работа с пластелин. Да. Готово ни е топчето, сега е ред на кокоса. И направо ще станат като тези вкусните шоколадови бомбони, които ги виждаме изкусно направени и подредени в кутия, даже двуцветни. Да. Ги правим. Слагаме и второто топче, което вече е бяло. Така. Е, много са красиви. Много са красиви. Сега се включвам и аз в помощта, за да могат да станат малко по-бързо нещата. А докато ние оваляме всичките топчета и ги направим бяло-кафяви, ще видим лечението чрез временно гладуване. Това означава периодично въздържане от всякаква храна, с изключение на водата, която може да се употребява според нуждата на организма. Другия вариант е частично гладуване, при което са допустими прием на сурови плодове и зеленчуци, като един или два дни седмично да има и така наречените дни на разтоварване. Лечението може да се провежда чрез пълно гладуване или ограничаване по отношение на количеството и качеството на храна. Нашият екип се срещна с Владимир Вачев. Преди години претърпява лекарствено лечение, което влошава състоянието му. Как прибягва към лечебното гладуване, вижте в следващия видеорепортаж. Преди повече от 10 години Владимир Вачев предприема сериозната крачка да се подложи на лечебно гладуване, след като получава алергична реакция от прием на лекарства. Вследствие на състоянието си той се поддува, след време надебелява и започва да страда от високо кръвно. Тогава след консултация с един мал приятел в София, в медицинска академия, то ми каза така, единственият начин да се справиш с нещата, това е сваляне на килограмите. А свалянето на килограмите става най-просто, като се намали приема на храна. Разбира се, не става въпрос за един много продължителен период от време да се въздържаме пълно от приемане на храна, но чай, мед, съвсем мъничко мед, вода, това съм го правил така за 1-3 дни, нали? Това е пълното гладуване. За един период от мисля, че около 6 месеца до една година аз свалих около 25 кг. Значи, така в теорията се казва и вероятно наистина е така, че човек се разделя при това гладуване с клетките, които не са му необходими и даже му пречат. Имайки предвид здравословното си състояние, в дневното си меню Владимир Вачев включва разнообразна храна, но предимно сурови плодове и зеленчуци, без пържено и тестени изделия, тъй като рязката промяна в хранителния режим може да повлияе зле на организма. Може би най-мекият начин е един път в седмицата, това го препоръчат и повечето така лечители, да се храниме плодово-млечно. Плодово млечно, ето както тук сега да речем една така салатка с кисело млеко, с малко мед, с малко орехи, може да се хапва. Аз съм гладувал по такъв начин, мек начин, с примерно един или два дни пълно въздържане, чай с мед, което е изключително трудно като начало. Но човек не трябва да мисли точно за това, трябва да си направи един такъв режим. Това не е за много дълъг период от време, да се лишаваш от основните други компоненти в храненето. Значи, белтъчини трябва да се по някакъв начин, организмът трябва да ги добива. Това са млечните храни, различните видове меса. Отличен опит Владимир Вачев препоръчва да се избягва смесването на различните видове хранителни продукти.
Според него не е добре в един прием да се включват плодове и сок, например. Този вид гладуване действа по-добре на организма, ако се храним разделно. Ако ядеш плодове, по-добре е да си изяде един банан, да кажем след обед, тъй като това е нишесте, захар, има много хубави неща в него. Сутрин една чаша портокалов сок, отделно да се пие сок, отделно да се пие това, отделно червеното цъкло е изключително полезен продукт. Но трябва в малки количества и разредено с вода. Това се употребява сокове от моркови и червено сокло. Сутрин, да речеме, и то не всеки ден. Тиквата е един изключително хубав продукт, който се цени на Балканите и не само на Балканите, който е просто много богат на хубави витамини. Изобщо оранжевите, жълтите, червените плодове и зеленчуци са хубави. Сините имат вещества, които трябва много внимателно да се отнасяме с тях. Тези, които са кисели, те поне не трябва да се смесват с сладки. Тъй като се получават реакции, които за организма всеки е различно, но по принцип не се препоръчва да се смесват. Специалисти препоръчват преди да предприемете подобен вид лечение, първо да се посъветвате с лекар, който да прецени дали имунната ви система е достатъчно стабилна да изтърпи подобен вид лишения от важните за тялото съставки. Ето е формулата за лечебното гладуване, а аз научих правилната формула за полезни и здравословни бомбонки. И докато слушахме историята на Владимир Вачев, тук кипеше неуморен труд. Започнах и аз да правя топчета, бомбонки, да оформя. Точно се връщам в детските години при заниманията ни с пластелин. Няма само да ги овавам, за да може да не падам върху цялата маса, за да ги правим бели и кафяви. Докато довършиме оформянето на сладките, искам да ви попитам, все пак има неща, които не се съдържат в ябките, които са ето тук, в това малко топче. Примерно, има витамини, които се съдържат само в млякото, само в месото. Как се компенсират тези липси? Така, само в млякото наистина има неща, които се съдържат и човека е поемал мляко, което е предназначено за него, когато е израствал. И в природата няма животно, което след една определена възраст да продължи да консумира мляко, особено на нечий чужд вид. Защото ние трябва да изходиме от и всъщност да попитваме себе си и естествената мъдрост, която е в нас. Тоест, на нас не ни трябва винаги специалист, за да ни каже някои неща. Малката сърничка Елена не чете... Ама работете, няма само аз да ги увалвам тя топчета. Елена, примерно, не чете как да нахрани малкото си. Тоест, той, ако следва ритъма си, ще го направи много, много чудесно. Тоест, човек трябва все повече да слуша себе си и да изследва. Добре, де. Все пак да си призная, да си говорим за суровоядството, изискваше една доста сериозна подготовка. Някъде в необятното пространство интернет прочетох, че витамин B12, който се съдържа пък в телешкото месо, няма как да го набавим от никъде, освен от месото. И как се случват нещата, въпреки че имаше доста интересни коментари, че ние сме доста по-умно творение на природата, отколкото кравата, която го произвежда витамин B12. Да, с B12 е много, много, много такъв широк въпрос. Там има много противоречиви мнения, дори на официалната наука. И има твърде малко изследвания все още. И няма някакво решение. Има, примерно, то се твърди, че в момента дори повечето хора имат липса на B12. И затова в определени... има таблетки, неща. Тоест казва се, че и в сегашното месо го няма. Ясно. Пак е въпрос на... Това е една тема, която в момента седи пред за изследване и за разискване и за опити.
Аз приключвам, защото ръцете са ми много лепени вече. Имам една салфетка, която едва ли ще свърши работа, защото трябва да се залисам с следващата ми гостинка. Преди това обаче искам да ви попитам, ако все пак някой изпадна в плен, между другото пробвах ги бомбонките и са невероятни. Обаче да не си мислите, че съм пристрастна, следващата ми гостинка, нея ще я почерпим с здравословна бомбонка, за да си каже тя мнението безпристрастно. Ако сме пленили чак толкова някой човек и да сме го убедили, че да си суровоядец е нещо много здравословно и полезно и нищо няма да ти липсва, как се става, в смисъл, отрасли можем да станем или ни е необходима някаква предварителна подготовка? По принцип се казва, че трябва определена подготовка, но едно, нали, когато човек отива към нещо хубаво, т.е. винаги може да предпочете да изяде суровия морков пред варения морков. Трябва ли ни консултация? В смисъл, не може предишната вечер да сме яли кюфтета и от утрето да решим, че вече сме суровоядци. Трябва ни консултация с разумното. И ако ние подхождаме... Ако ние подхождаме разумно, ще се обърнем към нашата разумност. Ако ние не подхождаме разумно, тогава ще потърсим някъде отвън. Но е хубаво човек така да всяко нещо, което прави, сравнително не толкова импулсивно, за да не направи някоя грешка, а да се информира, да подходи по-осветлено по въпроса и тогава грешките са по-елиминирани. Затова консултацията е нужна с разумност. Дали ще е в нас или в някой друг, по-добре да е в нас. Съществува ли за вас понятието частичен суровоядец? Примерно, ако се прави епизодично в този начин на живот, ако го практикуваме, или само част от храните възприемаме, но няма да се лишим, примерно, от телешкото месо заради витамин B12. Да. Ами нещо много хубаво, което всеки човек може да приложи, на всяко ядене да има нещо сурово, за да има ензими и витамини и прана, в които да помогнат за усвояването на цялата храна. Тогава човек не става суровоядец изцяло, но се ползва от това нещо. И това е нещо просто, което говори във всеки един човек. В смисъл, съвсем естествено е, ни звучи да има по нещо сурово от природата, което да е така. Една салата, една репичка, тези представи в човек предизвикват нещо хубаво и ги смятат за полезно. Но суровоядството не е само плодове и зеленчуци. Това са и покълнали, и кълнове, и пълници. Може ли да се приема като вид диета? Ако някой реши, може да го приема. Всяко едно приближаване към природата има ефект за връщане на нормите в природата. Т.е. суровоядството, когато се прилага повече естественото хранене, тогава човек стига повече и до естественото, което е до някакъв степен и по-здравословно. Защото виждам, че още не сте си оваляли вашето тесто. Аз моето си го направих на топчета, само не сме го отсветили. Сега ще поканя следващата ни гостенка и защото ръцете ми лепкат, ще я поканя с бомбони. Добро утро, казваме на Бисера Борисова. Няма да се здрависваме. Ето ви една бомбонка. Благодаря. Заповядайте. Веднага чакам да си кажете мнението, за да не кажат драгите зрители, че тук Йона казва, колко са вкусни, как няма да са вкусни, като нейното студио са правени. Има ли си на много вкусни? Така ли? До какво се доближават? Да, здравословни са и полезни. Коледни сладкиши, не знам, днес. Коледни сладкиши. Може би заради канела. Искате ли да пробвате? Може би малко по-късно. Предполагам, че няма да откаже да ви сложи бадемово мляко. Малко по-късно. Имаме свободни чаши. Добре. Има ли обяснение за психолозите режима на хранене при хората? Ами много е важен режима на хранене, тъй като е свързан с живота, освен с тялото и с психиката. Но според мен това е въпрос на личен избор на всеки един от нас, какъв хранителен режим да избере за себе си. Разбира се, хубаво е да направя консултация, защото не всеки хранителен режим е подходящ за всеки един от нас. От гледна точка на моята професия, на психолог, там болната тема са хранителните разстройства и залитането по различни, по-драстични, бих казала така, хранителни режими. Вманячаването, да. Така че, когато се придържаме към някаква така златна среда, когато това, което консумираме като храна е полезно за нас, защото наистина, както са казали древните, и сме това, което ядем. Така че важно е това влияние не само на тялото ни като здраве, но и на нашата психика. Все пак, знаете, много напоследък се заговори за орторексията. Това маничаване по здравословното хранене.
което обаче е психически проблем, разстройство, заболяване и се лекува. Тоест не може да бъде отминато просто с лека ръка. Да се обърна и към теб за тези реплики, ние сме това, което ядем. Означава ли, че суровояците са сурови хора, например? Сигурно има и сурови хора сред тях, сигурно има и по-несурови. Нали, свят широк, хора много. Добре, готови ли сме с бомбонките? Да. Готови сме с топчетата, украсени. Сега ще ти благодаря и ще ти предложа да догледаш предаването отстрани, съвсем отблизо, защото ние с Бисер имаме да... Ние и двамата сме с лепкави ръце, така че може да се улепкаме и да ти кажа благодаря. Ние с Бисера имаме да си довършим темата. Ако човек не... Заповядай. Ако човек не живее по правилата, т.е. вечера кюфтета...